Оризищата, понеже трябва да се женат и те си имат възможност, дигат шлюзовите и водата едновременно тръгва и затова е затлачила тук. Каналът няма такъв ресурс. Дъждовете, разбира се, те помогнаха, но по принцип това е като цяло причината. Че всички едновременно са пуснали тези шлюзове, за да могат да женат, защото сега в момента се жени ориза. Никой не е координирал нещата така, че да може да се прецени. Че това съчетание на обилен валеж, заедно с изпускане на оризищата и мултипликационния ефект, виждаме го тук на магистралата. Но до сега нещата са под контрол, мисля, че няма нищо опасно. Полицията е тук, всичко е... Сега ще докараме и знаци, за да може да намалим скоростта тук евентуално и ще има дежурен през цялата нощ най-вероятно, така че нещата са под контрол. Има опция, разбира се, винаги може. Имало и други години, когато се е дигал нивото и когато се е затваряла магистралата и се отбива движението през Пазарджик при тук ходим маршрут, така че.